със съдействието на ресторант Амгъл. Заслужава си да се храните при нас. Здравейте, аз съм Бела, а вие отново сте в рубриката ТОП 5 любопитни факта за. Днес ще ви разкажа ТОП 5 любопитни факта за галактиката Млечен път. Американският астроном Едвин Хъбъл е открил истинската форма и обхват на Млечният път, както и че има повече галактики извън него. Млечният път и Андромеда, друга спирална галактика, се насочват една към друга с около 120 км в секунда и според учените ще се сблъскат след над 4 милиарда години. Има солидни доказателства, че в галактическия център на Млечният път има свръхмасивна черна дупка. Когато се гледа с просто око през нощта, от която и да е точка на Земята, Млечният път изглежда, че е съставен от 2500 звезди. Реалната цифра всъщност е между 100 и 400 милиарда звезди. Всяка снимка, която някога сте виждали на Млечният път от космоса, е или на друга галактика, или колаж. Ние се намираме вътре в галактиката и няма как да направим снимка на въздуха. Това беше всичко за днес. Надявам се да ви е харесало. Чао!